Колю, дишай малко ли пил, брат? Колю, наркомана. Колю, дишай малко, дишай. 10 пъти бързо го направи, 10 леж дам, давай. Давай. Ако умра? Няма да умреш, бе. Ако ще даваш, нали? Аз ще ги дам лапито, айде. Чакай. Айде, бе, човек. Ще даваш, нали? Давам, бе. Колю зарежда наркотика. Бронсаджия, давай. Колко наля? Колко грама сложи? 400 грама. Давай. Чакай сега. Първо да се опитам. Давай, Колю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Стига толкова, Коля, ще умреш. Стига, Коля, ще умреш. Ще умреш, Коля. Коля наркомана, ще окараме в болницата сега. Гледай така, Искай да умра. Няма да умреш, бе. Мека те са матраша.